птичко, айде иди, мамо, и ти натам да те снимат, мамо. Иди да те снимат. Я бута и другите. Те тия. Не трябва вина пред теб, иди, гарченца. То мамо заспахте, идете да ви снимат там, айде. Айде. Иди там да те снимат. Камерата да те фане. Иди камерата да те фане. И тебе камерата да те фане. Оп, станаха птичките, муце. Не виждам. Какво красиво. Гледай какво лага, бе. Ете това там, красиво. Ой, дебеланчо, кой падна? Мали? Не дей на другото отгоре, мамо се буте. Чакай са имали големо такова, свързало се това манинко. Най-манинко и най... Глей, ще върви. Къде мамо тръгна? Къде си тръгнал? Глед, това с твои гривнички е тук хубав.